Хело, здравейте! Сега ще ви поканя в шоурума ни. Е така, малко да влезем, да разгледаме вътре. Тук са ни слушалките и персоналните Bluetooth колонки, малко усилвателчета и други джунджури, кабелчета. Тук има приготвена стока за клиенти. И добре дошли в двете ни зали, които са тук. Тук сме разположили малко проектори. Bang & Olufsen, DVLA. Там стои уискито и чайовете и кафето, който дойде да слуша, може да се възползва и от тях. Тук има малък скрипт, съм залепил на стената над Acoustic Energy Surround, където показвам различните инструменти, в кой спектър, какво от тях се чува, когато си говорим за различните звуци. Тук имаме Side Surround, Back Surround, имаме отзад малките колонки. Тук Side Surround е точно до DVLA и DVLA Soundbar, Acoustic Quality Subwoofer, Corinium на Acoustic Energy, едно B&W до него. Неутрино предусилвател с два моноблока. Още малко субвуферчета на Artsound, на Earthquake, на Acoustic Energy разположени. Тук имаме на Grand Home Cinema, Grand Field Cinema Chairs, демостол, моторизиран с светлинка, местене на позиции, подлакътник, който се отваря, вътре в него съответно стои масичка, която можем да си сложим, да си монтираме тук отдолу, където да си сложим чашката или стойка за таблет. Продължавайки в другата част на шоурума, Acoustic Quality, отново Acoustic Energy, новата 300 серия, Cambridge Audio, аудиотехника, грамофонче, на Artsound отдолу е Evo Smart усилвателя, на Galo колоните за стена, на Acoustic Quality, на Artsound също има тук. Тук малко и саундбари сме разположили и KF LS60, долу градински колонки, субвуфера на Льове и Льове саундбара, Bang & Olufsen саундбара, Sonosче. Съответно в тази зона имаме на Denon, Home серията, заедно с Sonos по-малките колони, в сравнение с Artsound, професионална система за магазини на Audac са разположени в тази част. Късофокусни проектори, тук пада екрана и стартира киното. Вътре в тази маса е скрит съответно усилвателя и центъра, за да може да и сорсовете в другия край, за да може да запалим киното. И този път да стартирам записа и като пуснем киното, се показва екрана, да си взема дистанционното, където можем да си избираме какво и как да гледаме. Като пуснем киното, можем да си изберем филмче и да се насладим на Dolby Atmos. В случая Atmos е предоставен от Galo Acoustics, цения Atmos Surround горе, Galo Micro от двете страни. И така са съсредоточени нещата. Тук мерим децибелите на звука. 105 пик в кинорежим. И сега ще ви заведа в другата част на шоурума. Така. Отваряме. И тук имаме Professional аудио решения за магазини
и търговски площи, малко стокичка. Тук има на Бенкен Олфсен една хартинка, както се казва. И тук най-често може да ме намерите мен, когато съм потънал в офисна работа. Dual screen с таблета. Малко професионални колони на Audac. Тук. На Art Sound съответно. Среща също има Art Sound и там е вързан усилвателя. Тук имаме малко Smart Home решение на Orvibo, където можем да си пуснем осветлението, смарт осветление и така нататък. Управлява се интелигентни ключове с тъч, с възможност за подмяна за димиране, за подмяна на цветовия баланс на всяка една лампа, при което тая шина е магнитна. Съответно можем да си демонтираме и монтираме лампата лесно на шината и можем да си включваме нещата. Тук имаме решение за конферентни зали, 65 инча тъч екран, който често използваме за да си показваме и разглеждаме различни варианти от сайта или отваряме чертежи. Това е на количка, което лесно завъртаме при конферентната маса. Това бюро го ползваме за конферентна маса. Тук имаме още малко стерео, Acoustic Quality, Acoustic Energy, Galo Acoustics, съответно драйвнани с Denon, Blue Sound, Neutrinos, общо взето цялата гама от стриминг усилватели и Sonos Amp също стои често тук. В момента е преместен на друго място. Тук имаме Acoustic Energy 300 серия, 100 серия, професионалните Digital Signage екрани, с които се занимаваме. Това специално е демо на тъч екрана. Финишите на Galo Acoustics. Sample Box на Art Novion на демо панелите. Sample Box на колоните. И тук са ни наредени тези неща и продължаваме надолу. Има още един етаж. Ето, слизайки надолу, тук минаваме покрай Party Bluetooth секцията, където сме разположили. Съответно тук имаме Digital Signage вертикален монитор, който върти съдържание, пали се 9, гаси се в това, показваме го и него. Минаваме покрай тези приятни симпатични клипшове и влизаме в залата ни с саундбар на Триад, телевизор Льове, който е доста приятен, OLED, добър телевизор, изключително приятен, Acoustic Quality Passion, като в момента слушаме саундбарът с субвуфера, профил субвуфера на Galo отдолу. Това е саундбар, който се произвежда по поръчка и е пасивна тон колона на Triade като марка. Това са 3 тон колони, лява, дясна и център, събрани в един корпус. Де факто съберем тези големите колони в един корпус. Няколко модела са и се правят по поръчка в размер на телевизора, като съответно имаме и набор от финиши, в които може да се произведе. Американците знаят как да правят минималистичен и добър саунд едновременно с това, защото там компромиси няма. Тук драйваме в момента с Onkyo и Sony за различните системи. А отляво на мен са разположени демото на тонколоните за вграждане, където могат да се чуят всички тези тонколони, включително и субвуфер за вграждане, където могат да чуете разликата между различния тип тонколони. Сядайки на диванчето, пък може да се насладите на киното тук. Продължавайки тук по секцията, тук е складче с стойки за телевизори и такива неща, там няма нищо интересно. Ей, тук се работи Пламен, може да му помахате. Тук е барловата, в която той се е докнал в момента и работи.
Тук имаме малко китари работи и използваме това складче за временни такива неща, които в момента отваряме и затваряме, и да ви обърна внимание на докинг мястото за мониторна обработка, мастеринг, което ползвам. Тук имаме на Earthquake студийни монитори. Тук всеки може да се докне, да прави записи, да слуша и да работи. Въртим се колегите, кой когато има такива проекти. Тук в този ъгъл са ми натрупани повечето са мои инструменти. Китари, ерху, слайдинг китара, бас китара, електронни барабани, PA озвучаване, 4-5 от другите ми китари са тук, другите са ми в студиото на The Case. И така, това не е офисчето. Заповядайте. Ако искате да чуете всичко това, което ви показвам, е включено, работи за тестване. Може да се чуе набор от саундбари, набор от стриминг усилватели, от тон колони. Може да поговорим, да пием чай, кафе или уиски и да се разберем от какво вие имате нужда, за да не правите безсмислени покупки на база на маркетинг на дадени марки и след това се чуете пак какво ново да си изберете. Благодаря. Чао!